Едни от най-успешните бизнеси в почти всеки бранш е семейният бизнес. Обединените усилия на семейството и рода дават добри плодове, особено в трудни времена. С пълна сила това важи за туристическия бранш. Задачите и ролите са разпределени и всеки знае своето място. Така е и във вилно селище Свети Георги, с прекрасните стопани Милена и Васко, дъщеря им, племеницата си Яна и останалите. Пожелаваме им здраве и още много успехи! А помагаш ли на мама и на тати? Помагам, на да. Леля? На Леля Милена? Да, помагам. Каква ще станеш като пораснеш? Имаш ли мечта или идея? Ами, още нямам идея, но... Мисля... И аз нямам точно. А не искаш ли да работиш, да имаш обект? Да, искам. Искаш. Пожелавам ти да се сбъдне. Благодаря.